ще отскоча до Smart Atelier да видя коледните витрини, за които толкова много гледах. Здравейте! Здравейте! Искам да ви питам, ето това какво е? Това е магнитно табло, което може да бъде закрепено за бяла дъска или хладилник. Може да бъде с задачи, постижения, покупки, програми или нещо друго. Тук специално сме предложили вариант с цели за годината. Когато постигнете конкретна цел, вие отбелязвате вече като изпълнена. Смятам, че е идеален подарък за вас самите, тъй като може да се превърне във вашето лично мотивационно табло, в което да поставите целите си за следващата година. Също така може да подарите на ваш познат, близък, с който искате да достигнете нещо заедно, да спре цигарите, примерно да влезе във формата, да води по-здравословен начин на живот, повече време за него, повече време с вас. Така че мисля, че е един добър вариант. Много е готино. Като гледам, до година ще имам много работа.